Здравейте! Аз съм Ивелина Кунчева. Следват светските новини от деня. Актрисата Мария Бакалова получи приза БГ модна икона в категорията изкуство. Тя посвети наградата на личната си стилистка и на своята майка. В навечерието на годишните награди за най-стилни и успешни българи БГ модна икона, Академията за мода обяви, че носител на приза в категорията изкуство е актрисата Мария Бакалова. Тъй като родната кинозвезда в момента участва в снимките на поредния филм в Холивуд, тя ще получи наградата си, когато се завърне в България. Научавайки за признанието, Мария изпрати емоционално видеопослание до професор Лубомир Стойков и Академията за мода. Уважаеми професор Лубомир Стойков и Академия за мода България, искам да ви благодаря от цялото си сърце за тази огромна чест и призвание, което ми връчвате днес. Каквито и думи да се опитам да събера следващите няколко изречения, вероятно няма да бъдат достатъчни, за да изразят какво чувствам и колко съм трогната, благодарна, полъскана, развълнувана, щастлива, радостна. Не знам. Благодаря. Наистина, благодаря. Последната година и половина, може би почти две, имах възможността да се докосна до доста интересни туалети, доста интересни провокативни рокли, някои идващи от бъдещето, други сякаш от кралски дворец, трети сякаш от детска приказка, четвърти екстремни, провокативни, дръзки, шик. Последната година и половина, благодарение на моята невероятна стилистка и близък приятел Джесика Пастер, успях да погледна в света на модата, по-отблизо. Да разбера какво е всъщност модата и колко велико изкуство е. Тази награда искам да я посветя на моята прекрасна стилистка Джесика Пастер, която е зад всяка една визия, която съм имала честа да облека и да бъде мой колаборат в идеите ми, да ме напътства, без да посочва с пръста това е правилно, това е грешно, а да има процес на комуникация. Но тук е момент, в който искам да изкажа огромна благодарност и да допосветя наградата на още един човек, който създаде модата за мен в много-много ранното начало на моя живот. Това е моята майка. Когато бях малка на 5-6 години и нямахме възможността да купим всяка една нова тренди дрешка, последен писък на модата, точно ти прекрояваше всяка една дреха. Намираше начин да направиш нещата много по-готини, много по-дръзки, много по-екстремни, много по-екстравагантни. Къде ще скъсиш ръкав, къде ще направиш подгъв, къде ще сложиш манисто, някъде перла, друг път камъче. Ти създаваше изкуство. Тази награда я посвещавам и на теб. Защото благодарение на тебе, от ранна детска възраст, ранна момическа възраст, аз се докоснах до света на модата. Благодаря на тези две силни жени, които ме държат за двете ръце и ми показват колко е красиво и интересно да си играеш. Как всъщност можеш да се забавляваш. И как света става по-цветен. С нещо по-цветно. Пък то дори не е черно. Благодаря ви от цялото си сърце. И лятото идва. Нека се подготвим за него.